или трябва да научим хората, които се занимават с девелопмент, да се занимават и с нещо друго, което обикновено е свързано с доста голяма така... Любимото ми е когнитивно усилие. Когнитивно, да. Тези принципи също ни дават една рамка и ни показват как ние може да пишем правилно код и как да избягваме най-честите проблеми в програмирането. Първо се питам, this guy работи ли в Google, Microsoft или някой от тези компании? Ако отговорът е не, значи не ми трябват микросервиси. Освен тези композиции и дизайн патърни, ние вкарахме и Solid принципи, които освен, че са много солидни, както си казва името, и тук опонента ме саботира и не ми променя слайдовете. А и в крайна сметка, ако сте така DevOps фундаменталисти, или поне това ще чуете от DevOps фундаменталистите, те ще ви кажат, ако имате DevOps team, значи вие не правите DevOps. Значи, вие сте си още на development тимове и Ops тимове. Кое е първото правило на микросервисите според Мартин Фауър? Винаги започвайте с монолита. Очаквайте новия сезон на DevBytes.